Здравейте, приятели! Днес искам да разкажа за един случай с една жена, която между преражданията тя е била веща жена или лечителка в предишния живот. И тъй като не си вършеше работа като лечителка толкова, не помагаше на хората, а просто възползваше знанията си само за себе си, в между преражданията, когато душата е горе там при всичко, което е, самата душа беше подписала договор, че повече няма да е лечителка. И тя усеща в този живот, че има много възможности, но нещо спира все едно да покаже максимум от себе си интуитивни способности. И когато го трансформирахме и изчистихме самия договор, нещата на момента се промениха и тя го усети на момента. Ще видим какво ще стане. Казах и да пише в близко тези дни, да каже как се чувства. И така, исках да го споделя просто. Ако имате някакви въпроси относно някакви страхове, паника, атаки, или имате някакви ограничаващи вярвания, които вас спират и го усещате това, или не го усещате, има нещо не ви върви в живота, може да ми пишете налично или може да ми звъннете по телефона за безплатна консултация. Ще ви разкажа каквито въпроси имате, ще ви обясня каквото аз знам и ще се опитам да ви помогна. Приятна вечер. Чао, чао!